Баба Гранушка отиди за мляко. Затова днес сме на първа среща с Гранулко. Ти защо спиш? Не трябваше ли да ме разведеш с новия дом? Никакъв кавалер си. Ти си каварел. One eternity later. Показа се най-накрая, бебе. Ама и ти си също като Гранушка, грозен и тъп. Види ли две мозъчни клетки? Видяме. Изведнъж като не видя, стана агресивен. Нищо чудно, че Гранушка ти е вързала. Месец ли виждам? Ама то сурово. Гранулко, имаш минус 5 милиона евро за това. Какво прави това, бебе? То с наркотици ли? Защо ме видя? Изчезли от погледа ми. Стой по-надалеч, че фунтиш на лайна. Аз сега суетих да ти завържа краката, да не може ма гониш повече. Гледай си, маста едно чиксо не може да издържи. Айде, изчезни ми от погледа.